Вече близо 18 часа политици от кръга около Ахмед Доган стоят пред така наречените сараи в Бояна, които той обитава от много години. До ситуацията се стигна след като вчера бившият съдружник на Доган Данаил Папазов поиска той да напусне имота в Бояна и този в Росенец. Според привържениците на Доган в сградата са влезли непознати, а на тях самите достъпът е спрян. Хора се събраха и в Росенец. Повече сега от репортерите ни, първо към Нели Тодорова. Нели, здравей, слушаме те. Здравейте, десетки привърженици на Ахмед Доган прекараха нощта с часове са тук. Информацията от последните минути, представителите на ДПС, привърженици на Доган, разполагат с документ, който показва, че той има право да ползва сградата под наем. Това, което знаем, те са го представили на полицията. Има някаква договорка, част от тях да бъдат допуснати вътре, за да се види какво се случва. Знаете, притесненията им са, че нещо може да се изнесе, че нещо може да се внесе. Дали ще бъдат допуснати, предстои да видим. Чакаме всеки момент да разберем какво ще се случи. А ето и хронологията от последното денонощие. Първите събрали се тук още в ранния следобед. Вчера обявиха, че в сградата са влезли няколко души. По думите им охранители, а работниците, които са там, са изведени. До тук се стига след като бившия съдружник на Ахмед Доган обяви, че имотите в Бояна и в парк Росенец са на дружествата Хермес Солар и Делта Епсилон, на които той е краен собственик и съответно почетният председател трябва да ги напусне. Привържениците на Доган подадоха сигнал в полицията, а пред оградата започнаха да идват все повече хора с настояване, че това е самоуправство. Доган обитава имота повече от 20 години и има и вещи, и документи вътре. Настояваха, че има законов ред, по който един собственик може да поиска освобождаване на имот. Полицейските екипи бяха допуснати вътре. Престояха над час. На излизане обаче стана ясно, че хората, които в момента са вътре, представят документ, който им дава право да са там. А навън се заканиха да стоят до разрешаване на проблема. До край се изясни, докато не се изчисти проблема. ДПС! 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 Десетки хора спаха в колите си и сутринта отново бяха пред оградата. Ние не получихме никаква информация за това какво всъщност се случва вътре. И все още ни остана в недоумение кой е вътре. Ние не знаем кои са тези лица, кой ги е изпратил. Поне официална информация, това са представители на охранителна фирма. Въпросът е, може ли Ахмед Доган, който обитава този имот 20 години, повече от 20 години, да бъде по този начин да се извърши такова посегателство върху него. От полицията съобщиха, че става въпрос за гражданско правен спор и МВР няма отношение. Материалите от проверката ще бъдат предадени на прокуратурата, а минути след 10:30 се стигна до напрежение. ДПС! ДПС! За момента хората, които очакват да бъдат допуснати заедно с полицията вътре в сградата, все още са пред вратите. В следващите емисии ще разкажем какво всъщност се случва. Нели Тодорова следи ситуацията в Бояна. Благодаря ти, Нели. А сега към Росенец, където живее през лятото Ахмед Доган и където от снощи също се събират негови поддръжници. Илияна Шишкова е на мястото с още информация. Илияна, здравей, слушаме те. Здравейте, спокойна обстановката към този момент. Три полицейски автомобила има на място превантивно. Още с нощ депутатите от парламентарната група на ДПС, които бяха изключени и станаха независими, са тръгнали към Софията, и като по думите им там било по-важната част. Малко след 9 часа тук на място дойдоха привърженици на почетния председател на ДПС Ахмед Доган. По думите им той все още се намира в сградата зад мен. На този етап няма данни дали те ще имат среща с него и евентуално какво ще си кажат. Твърдят, че подкрепата им е мълчалива и ще останат, цитирам, до когато трябва. В тази държава вече нищо не е сигурно. И аз не съм юрист, но би трябвало да се случват в присъствието на юристи, адвокати, нотариус, полиция. Идваме в подкрепа на нашия лидер, господин Доган. И няма да го оставим и тези разни хора да го таковат. Затова сме тука.
Опасяваме се за живота и здравето на нашия лидер и затова сме тук.